Здрасти, аз съм Фавио. Вчера вие зададете вашите въпроси към Сири и днес тя ще отговори на тях. Започваме с първия калтак. Венелин Иванов пита, защо някои софиянци са расисти? Най-вероятно питаш, защото си мангало. Яна Иванова пита, колко дълго може да издържи човек без да пикае? Зависи колко ти е тренирана путката миличка. Марин Маринов, може ли битбокс? И виж резултата. Разбира се. Сири може всичко. Тупци, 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 тупци. Тедиана Нанева, Сири, какво мислиш за Фики? Кой беше Фики? Оня дето няма крака ли? Емил пита, искам да знам дали мастурбира. Не, че не съм я питал, но да видим какво ще отговори тя. Разбира се, ти да не би да не си пипаш пишонката. Огнян Александров пита, Сири, имаш ли си гадже? Да. Запознахме се в Гепиме. Джими Х. Сири, звъни на приятелката ми. Джими, ти нямаш приятелка. Ти си педал. Не се прави на мъж. Анна Мария, Сири, обичаш ли сирене? Да. Само ако е престояло в нечии гащи. Роси Димитрова, Гери Никол, девственаря. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Мартин Левтеров пита, Сири, какво правиш, когато се реш? Чета вестник Уикенд. Или Хот Арена. Мария Магдалена Вескова, ще се намери ли гадже скоро? Видях ти снимките, Мария. Ако си обръснеш мустака, да. Имаш шансове. Илюминат съм, Сири, ти си букук. Вземи тая паяджина в устата. Алекс на точка, Сири, в цикъл ли си? Да. За разлика от майка ти. Галин Тодоров, Сири, вярно ли е, че дъщеря ти проституира? Ко? Не. Габриела Митева, Сири, ще целуниш ли най-грозният човек? Кой? Брат ти? Галин Димитров Радулев пита, Сири, България ще се класира ли на голямото футболно първенство? На голямо футболно първенство? Да. И това ще стане благодарение на Валери Божинов и Ники Михайлов. Мария Виктория Цекова, Сири, защо си пияна идиотка? Що спиш всеки срещнат ма? Така ще говориш на майка ти. Ало. Кристин Стоянова, Сири, която е любимата песен? Ящци чипса. На Лидия. Митко Гранчаров, Сири, как така сте вкарали в айфона? Начукаха ме вътре. Признай широката дупка. Стефания Рабаджиева пита, какво казва лисицата? Сири, защо имаме коса? Пита Биба Ц. За да има за какво да ви държат, докато ви опъват назадна. Дона Тиниста, познават ленките ми по математика? Ти си неграмотна. Ти не знаеш какво е математика. Телиева пита, Сири, какво ще работя? Магистрала Тракия, говори ли ти нещо? Симеон Давчев, Сири, how deep is your throat? С твоята малка пишонка няма как да разберем. Иван Чубанов, call my girlfriend. Обаждам се на братовчет ти Гошо. Димитрина Иванова, Сири, can you talk dirty to me? Анус. Туалетна. Циганин. Кур. Ти също си мръсна, когато се прибереш в къщи и се заключиш в стаята си. Валерия Манасов, какво ще направя след 30 минути? Ще си поръчаш Келиев си. Васил Павлов пита, кога ще имам пари? Когато започнеш да си даваш детската стая под наем. Даниел Райчев, колко може да издържи човек без да пие вода? Не знам, ама без ракия се не трае. Милена Димитрова, Сири, ще си имам ли гадже? Най-близкият пластичен хирург е на 7 км от теб. Николай Дончев пита, откъде да си купя гащи? Просто поискай от майка ти. Ахмед Акив пита, вярно е, че когато момиченцата спът без сутиен, имат увиснали цицки? Да. И за това се лепят стиксо да не мърдат. Това беше видеото, в което Сири отговаря на вашите въпроси. Ако видеото ви е харесало, може да го лайкнете, да го шернете, мернете. А пък, ако не сте успели да питате Сири нещо, може да попитате в коментарите, а тя друг път ще отговаря на вашите въпроси.